че не спектейтваш? Не, няма да спектейтва. Ще спектейтва? Да, за да казва на колко съм нале. Беге, бе. Ти знаеш какво на колко съм. Бути, ти за кой си, бе? Да знае, че ако сега ме биш, утре ще искам реванш, защото сега мога да спра. Ами някой бе! Добре, бе. От кой играеш, бе? Само... Добре, ай, аз ба... Ай, служебна, гифтари, гифтари. Играем без пикексове, играем без пикексове, защото ако ме пикексне, ще още им път левко. А, печага, беге, бе, ти зле ли си? Винаги си игра с пикексове, моля. Че ти приема поканата? Че после ти приема, че ще заедно убиеш. И защо не позволям с пикексове, само да питам? Защото това е токсик плеер. Не, не е токсик плеер, това означава, че си на малко. Ох, той тък маняка. Означава, че си на малко. Я чакай малко, чакай малко се направя на настройка, че мога да разбира. Да, пикак се токсик. Значи всеки игра с пикак се наша токсик. 30 мобия. Е, виж го бълта как спаме, брат. И после аз съм бил токсик, беги. Да, причага смешен си, бе. На бил батъл ще те пръсне на реалистик. То тук на боксове е много тъпо. Ме, як то се личи, че си токсик от това? Да, бе, аз съм токсик, само гледаш, аре бе, бот, аре бе, бот, о, аре бе, ще те пръсне, он бе, он за гифтове, бе, аре бе, ти си нека с камера, бе. Аз знам, че ти нямаме гифтове, защото. Да. Два пъти днеска не ме гипна това. И ги имам пичува това френд. Че от като предлагаш много няма спешно това. Това е така тъпо, като играем за нещо се правим. Като нямаме гипсът, просто да не играем и за какво ми хапят време. Аз нямам на тебе. Че съм спамен, че съм ти докосна, аз нарушно не извадих емата. Моля ти мълчи, защото ще те мутна и ще те бия. А, добре, аре. Ей, таки като тебе ми пречат. Само говорят и после ма бият. Защото се не е затворено. Аре, добре, аре, няма говоря да бям пръщане. Той не си очи, той ти кана колко съм накарал. Какво е там на PlayStation Party, на което си просто не говори? Ръжкам, правя всичко и накрая той без диск на отбей. После е реалистик или бил двата пъти и търж. Играем това последно, ако те бием и гифтваш. След два дни. Играем ли реалистик? Добре. А, не, не, без бомбата. Аз не съм въбрал за бомбата. И то е ясно, аз сега си включвам играта точно. Включвам мене. Ах се е баба. Не.
Да, смогли бы много бы. Тут вот аж не отырышком. А куда нас смысл сейчас отырышком? А мне это смысл пожелание. Так мы убьем по одному. Саша меня убей еще. Твоя кумона трепла до кумбы, бакула, что ценится не закрыл. Чудо? Да не смотрел трепла. Опа, что по мне лову играет. Что, правильно, что? Ставал его в другой день, ставал его в другой день, след, в другой день. Колко игра? До 5? Не, до 5, да. А ти ще трябва 2 рунда. Матери. Бокс и ме гифтваш на 2 дена, нали? Е, да, дема, нали, в други ден ще потържим 1v1, защото... Добре, добре, сега... Аз няма мога игра 2 дена. Да, ти ще ме искам нещо, това е ясно. Няма да те искам, няма да те искам. Смисъл не играй, защото няма смисъл. Смисъл, смисъл е смисъл. Не наспавил маняка, един път има хитни с помпа. Не, никак не. Той, не, не, той е смисъл пиква, той е само с пиковете добър, той ако ми плеше го бия. Е, по-добре, аре, утре ми от двата ли да бием? Пак добре, бе, брат, какво да правя, като ти стоиш в един бокс? Какво да направя, като ти стоиш в един бокс, само ме чакаш да дойда и почваш да ми биеш 200 или ме спамиш. И помпата не ми изстреляш, какво направя? Какво трябва да направя?
И ми лаги. Чакай. Чакай, че ми върви с 100 пинг. 150 пинг. 160. Чакай, моля те. Чакай, че записвам. Чакай. 106 пинг. 106 пинг. Не ме би. Не ме би. Бата, стои 17 пинки, бе. Ох, дай ко такова, дай. Макар честно не лови. Бата, къде лови, бе? Джиджи пич, път за. Утре се чакам у Амвилана. А, не утре, в други ден тиха, не мога утре. Утре без сум няма да играем някакви. Чакай, не ме бива. Я дай да си продължим играта. Чакай. Я знам бакто. Еми, пичове, видях се тук бих някакъв. 100% е с камера. Еми, вижте кога е това. Там, Bulgarian King Doma 34. Е, сега ще видя. Ела. Тих сърце на мене. Ето го, Bulgarian King до 34, направих едно лимо, защото ще го бия. 5 на 2, нямаме гиф на 100% нищо, но карай, ще го има в YouTube, в TikTok и да. Надявам се клипът ви е харесал, оставете един лайк, абонирайте се с камбанка, за да не изпуснете следващите видеа. И да, те се пуснаха за тази послушат, но до следващото видео.